Здравейте, приятели на Electric Shop. Днес епизодчето ще е полезно. Всички знаете тези патрони, маншони и всеки други наименования, които им слагат. В случая това са биметални патрони, които може да се ползват като преход между мет и алуминий или да снажаш само алуминиеви кабели, както прецениш. Ето тук виждате маркировката. В случая ще ползваме 16:6. Понеже много клиенти ме питат как се работи с тия патрони. Сега, по препоръка на производителя заголваме следните неща. Значи, зависимо от ширината на преста, имаме двусекционно кербоване или трисекционно, ако ви е по-тясна преста. Заголването трябва да се случи от тази резка до тази. Ето го, налагам го. Пъхаме тук. И камъкът на преста трябва да бъде за 90 квадрата. В случая имаме малка преса, която е до 70 квадрата. Но, както се казва, каквото има, с това работиме. Работейки с преста до 70 квадрата, трябва да свършим 1 мм преди да се затворят челюстите. Както казах, много е важно 1 мм преди да се затвори челюстта, ето тук, да спрете, за да не пукнете патрона. Пластмасовата част, което ще наруши водоустойчивостта му. Така, пускаме, стягаме и правим втората кербовка на второто място. Ето виждате, приключихме 1 мм преди да се затвори челюстта. Така. И абсолютно супер здраво стана. Ето, шестостените се оформяха. Виждате ли? Следващата стъпка е да вземем медния кабел, нагоре на същото разстояние като тук, както говорихме, между тази ръзка и тази ръзка. Пъхаме и правим абсолютно същото нещо със същия камък. Без никакви притеснения. Приключваме 1 мм преди това, за да не счупиме патрона. И сега правим втората кербовка.